които има да се оправя, нали, където е рекорд, примерно било за спалната или за това, ще ги приемат и разности, не е проблем. Но да намерят нещо подходящо, разли какво ще има, ще поема, но за да им бъда в помощ, иначе, само това ще ви кажа. Ами, всеки Божий ден ви лишават децата от най-сладкия си сън. Къде е овчето? Къде е? Ако са в апартамента, те са 50 метра е до градината, 70, 80 И ще мога да си карам колелото до училище. пред огромна площадка, където от прозореца могат да ги гледат, да си спирката на рейсовете, макар че те са с коли и така нататък. Дадох им и колата, нали, за да могат единия на работа, другия почивка, за да майната на всичко. Просто едно реално предложение. Гледай сега, това предложение обаче то не касае мене, разбираш ли? Аз го споделям като и вие сте родители. Те си имат Ние това е повече, аз не мога да дам. Даже на дъщеря ми това няма. Знаеш какво се получи? Те са мисъл. Ние сменихме ония апартамент и там краса в Еми, Милана, да. по тази причина, че трябваше децата да са отделни стаи. Аз искам много. И жениха се и двамата изчезнаха. Имахме 3 спални и никой не иска да живее там. И накрая го продахме, като дойдохме в то Сапорецина, но поне тук е по-централно, но се стигне до центъра на първо. Транспорт има При си. мене рейсовете спират пред блок. Това е така. Метрото е на 3 минути пеша. Или с рейса на 2 спирки. Аз с това, нали, с 8 лева, де се взимам карта за цяло. Нито кола ми трябва, нито Виж нещо. какво ще кажа, значи Трамвай, нашите взаимоотношения относно деца и жилища. Сина ми това е. Това е има, това е него. Дъщеря ми са в общинско жилище, сега ще си го закупуват. Този апартамент остава за двамата. Така. Оттам натам, нито те имат нещо, което да си делат, нито аз имам нещо с тях, което повече да им предложа. Гледай се, ние като нашите, нали, както и майка и Бог да прости жениците. Ето така и вие там, вие сте тримата. Те са се разбрали, разберете, те са се разбрали още при живеи на майка им, че апартамента ще е за нея, къщата за брат. Ами не знам, аз не мога да знам. Викам, чакайте бе, още